Лайф като гасна, нощта стана тиха. Нашия човек в ареста го покриха. На 70 и двойка го дължиха. Брато, докато кърви едното му бед Ро, но Саймън Джи не се пречупа за трешетките. Държи фронта докато те си правят сметките. Андерграунда чака, лайфа е в готовност. Някой трябва да поеме политическата отговорност. Агитката го чака, протеста организирана. Саймън Джи в ареста е леко нервиран. И докато служители народното МВР допълват редове в неговото досие. Зад решетките ли на свобода добре ме чуй. Когато Делта Уно излезе, пак ще лапате тоя хуй. Ръцете горе, Делта Уно се завръща с гръм. Дигайте бакатите, това не е просто сън. Похателите се мятка и шампанско ще се лее. Плаща с карта, и справедливо ще изгрее. Чувствай се, брато, системата ще се прекърши. 72 часа минават и този цирк ще свърши. Пускате лайфовете, нека системата да чуе, че някой в андерграунда се опита Саймън Джи да обуе. Искат да пречупят духа на топ феномена, но Стоян излиза по-силен, сменя рефрена. Пътлакът е зареден, картите са в джоба. Няма как да успеете тая чиста злоба. Хейтерите се радваха за малко в тъмнината, но Делта Уно идва пак с автомата. Саймън Джи на стереоти влиза, звука гърми и свободата ни отива. Отворете тия врати. Ръцете гделя, Делта Уно се